Сега се навръхме на моите стари денови колбе в Скопе в интернат. Там се чува дефинитивно най-добрите забави и отговори. Ай сега ги влезем в Штипското интернат да видим, защото те се случи. Тук пак влага му. Ова двете противница не няма друг, дай се качваме да видим. Ега подкрада да си трябва. Не се страда. Некоя екипа е влезла и ще се случи. Браво, Фу! Браво! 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 Сега си Любе. Браво! Браво, Муци! Може да направим нещо, снимаме значи го всичко шоу, да направим едно три го и за вас. Може, може. Не, не, спрашваме, няма нищо да го влега, сега кисло и аз. Мой реквизит бъдно с кохарти. И ти почнем да правим малко трикче, не. Сало. Има ли нещо правилно да се види? Или не? Имате нещо да видим? Айде докъде на пата, кой кажеш. Само е докъде. Добро. Да ставим постер. Да ще видим кой е, покажи на камера, вземи я тази последна карта твоя. И покажи на камера, аз ще стъпи на сега. Добре, ставя добре сега. Значи ставя добре. Добро. Виждам на мощно сега. И ставам долу карта. Значи на кой знак, кога сакаш, кажи стоп. Стоп, значи застъпваме ново. Да стъпваме ново куче и ново другото. И видим сега. Значи имаме куче и твоя така. Изваме за карта нагоре. Това е 6 бакове. Значи почто е овде 6. И ставим и овде 6 карти. От ово куче. 2, 3, 4, 5, 6. И другото го ставим на страна. Що добихме на край? Добихме 6 бакове. 6 лис, 6 кадетелина. И твоята карта е 6 сръце. Окей. Да, това е. Ай сега да ги направим нещо друго, да не ги е само си изглежда. Отвървени вкус. Може да трябва, не, айде, окей. Сега ги направим на двайца. Може имам да слушаш за аутър. Тире, види. Айде, че плазър ти слуша, да няма да имам. Искам и аз нямам слушаното. Добре една карта, кога сакаш. Добро, окей. Ева ги аз тази на кетера, земя. Добро. И сега добре не е вейти на карта, кога сакаш. Добре само. Добро, почти. Да ставя мисто последна и земя кетери тази. Окей, али ги ставя на страна. Сега вече няма ни бива потребни. Само дайте на твоята карта. Това е сега. Вашите карти ги дават един брой, да видим. Това е 7 и 9. Значи 79, така. Окей, гледам да разчувам се тетрадка. Може ли малко? Не, отлично. Я вземам тетрадка и я ставя на тук. Сега кизваме на един маркер. И она това е най-вече. Ладно. Значи това е магично това. Най-видно нищо не е. Значи това запишем вашия брой. 70 и 9. Да видим на следващия да се случи. Там е брой 4. Дали ви нещо изгледа съмнително, или? Сите съмнително, сега. Значи избирот на всекоя хоризонтала изнесува 79, на всекоя вертикала изнесува 79, аглите на всекой кьош изнесуват 79, сите 4 от аглите изнесуват 79, само средното изнесува 79, сите по диагонала изнесуват 79. И сите надрешни изнедуват. О, исто му е да по-умерен трик са картите. Това е сега да правим нещо с окарто, ако искам да тръгваме една страна. И това на пола век не го имаме правилно. Значи имаме шайка. Може да покажем, така е вистинска, може да се уверете и вие, проверете словно. И чаша. Добре, окей, ставя долу. И тя по-кмута. Значи ставяме 4 чаши. Сама си хора да преминем от другата страна, за да ви обясня. Не, може на теб да махнем. Окей. И върташ мата, чаша. Значи измеша я и ти видиш как я оставиш
Клинец, от шайка. И ако ти идваш шайка, ти на свъртена страна, кажем, даде готово. Окей? Okay? Значи, види как е клинец от меша и аз ги на свъртена страна. Не кажем, какво е готово. Това е супер, така да ви забравяме, ще гледаме и сега да бъдем.